Сега ще представя песента Дене Мари и то по-скоро детайлите, които я правят така интересна песен с оглед комбинацията между мелодия и орнаменти, които са включени в нея. В предишния урок представих песента с примери, с караокета, с инструментал. Сега ще обърна малко повече внимание на мелодията и мелодичните детайли, които са в самата песен. Чуйте песента като звучене без никакви орнаменти в нея. Така, орнаментите, които са изпълнени от певеца в примера, който показах в предишния урок, сега ще ги видите в нотиран вариант. Като за да се изпълнят тези орнаменти, се поставят едни знаци. Какво означават орнаментите? Орнаментите означават движение на мелодията, като много кратки трайности се използват за това орнаментиране. То е строго регулирано, не е просто хаотично трептене на гърлото, както някои хора си го представят. Чуйте как звучат с орнаментите. Сега, за да може да обрисувам това, което представлява орнамента в първия такт, например. Ми, ре, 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 ми, фа, ми. Това е движението на мелодията, която в бързо темпо звучи ето така. Ето го като друго изражение, само че не е изписано с този знак, който е в горния такт. Приблизително е същото. Сега, тук има две вълнички на мордента, който е изписан. На този такт, понеже трайността е по-голяма, вълничките са повече и трептенията са повече. В случая аз съм го обрисувал в този такт, който имаме фа, сол, фа, сол, фа и задържане на фа. Чуйте го в краткия запис. Така, ето го и в обрисувано с изписани нотни трайности. Така, краткото записване или с тези орнаменти, които са знаци за поставяне на орнаментика, дават едно съкратено записване на тази орнаментална част. Имайте предвид, че това звучение, което е ми, фа, ми, трябва да бъде максимум на половин тон. Като разстоянието между ми и фа е половин тон и в случая тук се появява това звучение. Чуйте го още веднъж. Айде сега да го чуем в изпълнение на оригинала. Шарния любиш, Дене Мари, пак боса ходиш. Дене Мари, остави него, Дене Мари, залюби мене. Така, първи орнамент може да бъде изпълняван не във всяка фраза. Например, без орнамент. Може да бъдат и осминки, защото в случая това са триоли. Триоли означава, че три осминки се изпълняват за времето, което се изпълняват две. Сега ще ги направя две.
да изписвам текста, той е ясен. Така, тук можем да го променим по същия начин, да стане пак ДНМР и с осминкови групи, а не с триоли. И така се опростява мелодията, но ако имате възможност да изпеете в първоначалния вариант, който го бях поставил с орнаментите, пробвайте, може да прозвучи по-добре. Но задължително интервала, на който трябва да се прави орнамента, трябва да бъде половин тон. Интервалът трябва да бъде половин тон.